Супер сочни пълнени чушки с каймал, рис и много зеленчуци. Нарязвам се 3 главички лук, както и 2 морковчета и една от чушките ще я сложа в плънката. Става изключително вкусно, както и една тиквичка, виждате, реже по този начин на парченца. В дълбок тиган слагам олио, изсипвам нарязаните зеленчуци и започвам да ги запършвам за около 7-8 минутки да поумекнат. Ето виждате как изглеждат след като поумекнат малко, след което се добавям 400 грама мляно месо, както и половин чайна чаша ориз. Разбърквам хубаво, за да се запържи за около 2-3 минутки, след което добавям 3 части вода, колкото беше ориза. Разбърквам хубаво и след като ориза поизпие водата, добавям 7-8 супени лъжици доматен сок или на един настърган домат също може да добавите. Разбърквам хубаво, добавям сол, една супена лъжица чубрица, една чайна лъжица джоджен, както и 2 чайни лъжички червен пипер. Разбърквам хубаво и изчаквам още малко. Виждате на какво положение е плънката. Оставяме така, защото по този начин стават супер сочни чушките, без да се натъпка навътре сместа. Пълня си чушчиците, нареждам ги в тавата, оставяме от плънката, добавяме водичка. Плънката я разпределих между чушките, слагам да пека и ето моите пълнени чушки с зеленчуци, ориз и кайма са напълно готови. Станаха изключително сочни и вкусни. А вие какво ще хапвате днес? Напишете в коментари.